Здравейте хора, това е втория шорт. Това е втория шорт. Не, това е първия за друга площадка. Това е първия шорт. Я обърни към мен. И така, както виждате, ето там има един блок. И ето го игрището. Айде, давай по-бързо. Фотографа малко е морен, защото само ме разкарва да ходи по някакви места само да се абонира. И да му хикнете. Еми, това е YouTube. Няма. Върни камерата към мене. Да. Тук вижте има гърни. Да, тук който няма баня, може да ходи. Да. Сега пак елата се сменя, обърни пак. Няма да обръщам още. В момента сме до игрище. Обърни игрището. Това е игрището. Виждам ли вода? Така, това е игрището за ето тези блокове. Сега ще си кажете, ама тук няма много деца. Спокойно. През да го мърдаш. През лятото тук има повече деца. Хора, само да ви кажа, лято, зима, есен, пролет, лято, есен, зима. Поред да ги караме. Тук има всякакви келеши и бабички. Това са хората. Върни пак. Тук продължаваме към площадката. Така, хора, аз ще ви снимам, защото това много не мога да обясня. Аз ще му обясня, разкарай се тук. Чакай. Айде да пречне. Значи, сега сме почти до площадката. Слизаме по един път. Говоря малко по-тихо, защото има бабички. И ще да показваме нещата в площадката. И после ще слизаме надолу, ще показваме река, нещо. Каквото ще да е. Затова, ако искате да виждате много забавни шортове, абонирайте се за канала и лайкнете. И напишете коментари. И споделяйте. Още не съм така, да покажа. Това е площадката. Както виждате, няма много изобилие. Тук няма люлка. Там има сладка котка. Там е част от площадката. Тук са гаражи. Там е магазин. И цялото е площадката, да. Също, ако искате такова... Айде, кажи им нещо. Хора, докато не ни е свършило времето, сега ще пуснем още един шорт и ще слизаме надолу към реката и една друга площадка.